Чакай, дигни лявата ръка. Лявата. Тягам се от удей така. и тъж. Яло тук така направи. направи. От удей се стяга. Давай сега, бокс. Ало, Няма Страйчо, Това посред зима. Няма тънмън. Давай. Ляпа прекъсва. Аз се пазиш лицето. Ало, изтърваш нещо. Чакай, давай, по-надолу. Пие на ръке. Пие на ръке. Крайна рунда. Пие на ръке. Ти си пазиш лицето. Гарда му много нисък. Гарда му много нисък. Има горелка. Бе, никой има да фане втората, бе. Не си пазва лицето ли? Но ти боксор ли си, бе? Малко се бе да ме представиш. Сериозно? Слагай някакви да не изкиниш, де. Няма, аз виждам. Ало, как е? Как е? Първата пръчка хвата. Как се прави? Това е Нилица тук горелка. пръчка. Така се прави. Ще изтръскаме. Как се прави? Нали ти опитен, бе? Как се прави? Кой е лявата? Дай. Аз съм изляк. Айдеш. Дурно. Мириш на сгорело. Ще кепи. Ало, замери се на пълно вкуса. На вуна замери се. Мама ти дебал дълго запаля, ще изгори скоро. Аз се облича бата ти, бе. Аз съм заслям гарда. Оле, по теб не да виждам. Тай ми направи стойката. Ти въобще няма, видиш, бе, вършен.